Какъв то Space Shuttle, да няма кошко генет за Марс. Това е Лего. Верно ли? Нямам идея. Това ако е Лего, мен ми се играе. Не, това трябва... Ето го тази страна. Това колиска дистанционно ли е? Колко след това? Да. Това е електронен. Не, стои във въздуха. Програма е. Тя стои във въздух. И те идват извънземно време. Как така, машина? И да си Тя пазурова. стои във въздуха. Това е тази техника. Аз Джмек плен няма такива работи. Виж как изглежда, много яко изглежда. Не, аз искам да го видя честно. Чай свърши дял мраз, че и тук в овертайм съм вече. Вече е овертайм. Ай, то ваше комин не е ба майката. О, ваше комби. Абе, къде е? Новият то ваш съвет, това е наш съвет, това. Да, така се учи, да. Това ще е нещо извънземно, брат. Си минава в България и се взели купър да грезе. Аз знам това кой е. Аз знам кой е това. Аз знам честно процент. Що, защото Нещо с така упаковка. това е честно. Не, И човека с най-големия и най-дългия. Заповяда! Жалка, това ще леко кукла, мама. Това не е това кукла. Друг модел, Това е някой слип. Това е от Тицо. Желание за скорошна екскурзия до България. Браво, бе. Това също е купър да ти Само става да хванат имиграционните. Това да не купа. Купър е! Такова България Само жената звън. Не бе, той е този заръчен багаж. Ма това веро без купър е! Той преценил, че шопка няма мудричко. Те само работи между другото. Утре го народи. И тебе са те преценили добре. Слушай, ако такова е, после връщаме подаръците. Аз ще ти завижда на подарък, по-добре си опази. Пазете си касовите днешка. Служи вътре двата подарък. Направо ли куплете, брат? Събират си амбалаж, да. Още ни купър виждам ти тук. Това мляко мога ли там? Не го обръчи, че се оригва. Това е от помката за някой... Това ще е сигурно за двигича, не бе? За кой е това? Имаше картичка там някъде. Не от мен не мога да подарих, бе, помниш ли? Не, бе, имаше картичка там някъде и ще правя. Той е от Калине. Абе, да, бе, имаше картичка. Нищо друг е там в това там някъде. Мога паднава. Е, тук има карта. Не, там си остава подарък. Дай ще си дам моята. Ми няма карти. Къде е бракнат ти, бе? Ти къде е бракна, бе? Какво да прави ти, бе? Бата от дялко, бе. Кам си вика ония доктор, да ти изражда. Гинеколог се казва. Ако ще ми се казват. Ако ще... И баби също. Муцо, айде. Къде ми ли? Ще вземеш още нещо да набираш. Бибони! Фурна! Е, това мога да кукла вече, често. Шопер! Това е Лонги! тиган! Машина за хляб. Не, това е меко, пухкаво. Мексиканско дяло. Има от едната страна нещо ми риби. Дай да си го отваря, бе! Да чесуй! И от време на време става. За бибони. От кой е? Ми това от мене, тя знае. Нека новата 2013 ти донесе много гаджети.
Гащам документи, хиляди и поводи за аплодисменти. Къде го по-измисли това, бе? Тя така, тя мисля. Рима, звиса. Гърцената къса, мен толкова ми зак, че ви писа от него. Чакай, нима имаш ли за? Това голям говори. Къде има? Какъв е главен сме? Тебе главен си да попадне. Има още! Това е презерватива, бе. Я да ви бой! Браво! Виж, чакай, ма, има още някакви работи. Шанта замира плевия джоб. Да, имаш още някакви неща. Виж, Чакай, бе! Това не е честно, бе! Тя има 3 подаръка. Няма се ги изгуби. Ами, откъде ми подаръка? Ние че са отговорни. Те е просто джбата, Айде, виж. Кой прочупи тя Вече си дядо от дружба. Абе, имаш подарък. Това си му 30 мека, захар, има джая и такива. Комисионната сделка Орна. Имаш още едно нещо. Бе, ела тежи, ще отпаш ли да го правим? Абе, аз си го отворя, чакай. Това му е яко, храначе Абе, това не е честно, бе! Тя 3 подаръка има вече. 4. Толкова изревнува, ако знаеш колко поте палил в кухнята. Това корни, гледай са корни. И гледаш сега, всеки готви. Всеки готви. Ба, но знаеш ти. И тук ти е служила една шепа бирни с ластека. Корнито. Това курни ли е, бе? Курни! Това златен пръст. 4 подаръка, Това е честно златен кажа. диамант. Само. Българска роза. Абе, ти нищо не снимаш, бе, брат. Ти нищо не снимаш. Ама аз ти е цицата. Виж, че подарък си снимаш. И цената чашка. Стига си мерисала Да, само мерси, брат. българска. Аз колко изпи това? Възикаш се. Това моето ли? Ай, ще напитам. То, което пише на... Дано няма зативка. И това